края на 20-ти и в началото на 21 век Мерцедес похарчи над 1,5 милиарда евро, за да възкреси марката Майбах. От началото на производството през 2002 за едно десетилетие бяха произведени и продадени едва 3200 броя, при плановани 2000 броя годишно. В същото време, конкуренцията в лицето на Rolls-Royce бележеше ръст на продажбите. Пълен крах. Затова в Штутгарт взеха решение производството на губещата лимузина да бъде спряно. И за да предложи все пак нещо на многобройните си VIP клиенти, Мерцедес набързо разработи нов луксозен автомобил, наречен Мерцедес Майбах. Премиерата на лимузината с заводски индекс HX-222 беше в края на 2014-та, едновременно в Гуанчжоу, Китай и в Лос-Анджелес. Екстериорът на Мерцедес Майбах изобилства от хромирани детайли, а от двете страни отчетливо се виждат и познатите емблеми с двете букви М. Една от доста нетрадиционните особености на новия автомобил е скъсената с 66 мм задна врата и широката C-колонка с малко триъгълно стъкло. Специално за този модел са изработени джанти с нов дизайн. Коефициентът на челно съпротивление е 0,26, показател, на който могат да завидят дори някои спортни автомобили. Луксозният автомобил е построен върху удължената платформа на новия S-клас. Габаритните размери са следните. С използването на високоякостни стомани и алумини в конструкцията, теглото на заредения автомобил е едва 2145 или 2155 кг. Гумите са 19 цолове с размери 245 на 45 отпред и 275 на 40 отзад. Спирачките с вентилирани дискове с диаметър 350 мм отпред и 320 мм отзад. Благодарение на използваните допълнително уплътнение и звукоизолиращи материали, Mercedes Maybach е признат за най-безшумния сериен седан в света. В салона, изработен от фина кожа и дървесина, царя атмосфера на лукс и разкош. И въпреки, че е тихо, има монтирана разговорна система между предните и задните седалки. За пътуващите отзад е сътворен миниатюрен рай. Седалките са две самостоятелни, разделени от висок подлакътник. Всяка от тях има електронастройки и системи за отопление, вентилация и масаж. Наклонът на облегалките може да се променя до 43,5 градуса. За пътуващите отзад има отделен климатик, който има ионизатор и ароматизатор. Има сгъваеми масички, а в подлакътника има мини-бар с две сребърни чаши. От дистанционното може да се управлява работа на аудиосистемата Burmester, която има 24 тон колони с обща мощност 1540 Вт. Mercedes Maybach се предлага в две версии – S500 и S600.
Задвижването на Mercedes Maybach S500 става от 4,7 литров V8, който има два турбокомпресора и два интеркулера. Максималната мощност е 455 конски сили. Максималният въртящ момент 700 Нм. Скоростната кутия е 9 степенна автоматична, а задвижването е класическо на задния мост. Mercedes Maybach S500 се ускорява от 0 до 100 за 5 секунди. Максималната скорост е електронно ограничена на 250 км в час. Средният разход на гориво е 8,9 на 100. По-мощният Mercedes Maybach S600 има 6 литров V12, който има по 3 клапана на цилиндър, 2 паралелно работещи турбокомпресора и 2 интеркулера. Тук максималната мощност е 530 конски сили, а максималният въртящ момент 830 Нм. Скоростната кутия е 7 степенна автоматична, задвижването е на задния мост. Mercedes Maybach S600 се ускорява от 0 до 100 за 5 секунди. Максималната скорост е 250 км в час, а средният разход 11,7 на 100.